А господин Васил Михалев ще връчва купите в клас Х1. Заповядайте, господин Михалев. Дами и господа, за мен е голяма чест да поканя на подиума като трети в Х1 Таню Пенчев, пилота на Ивко Моторс, Бургас. Имаме и специални награди от Бардал. По-късно ще ги получат в генералните класирания. Сега на второ място и подиум за Боян Томов, Вромо Жакен. И така, господин Михалев, като член на организационния комитет на проявата, поздравява най-бързите в Х1 и на най-високото място на подиума Тодор Делинешев, Вромо Жакен. Специални аплодисменти за най-бързите в Х1 и моите извинения, че миналата година на подиума ги пропуснахме. Сега обаче искам да ги наградите с аплодисменти, защото те направиха страхотна битка. Тодор Делинешев беше много напред в генералното класиране, само след малко за това. Имате думата, момчета. Направиха максимално възможното да ви зарадват. Дами и господа, да им благодарим и да им пожелаем